Уважаема госпожо Председател, дами и господа народни представители! В тази зала са приемани много закони, едни внасяни от опозицията, които са определяни от управляващите като лоши, или обратно, едни от управляващите, които ние не сме одобрявали. Но поне откакто аз съм в парламента, ми се струва, че за пръв път в залата се разсъждава, дебатира и ще се приеме закон, срещу когото са всички парламентарни партии. Вижте си позициите и разберете, че всички парламентарно представени партии се изказаха против намаляването на субсидията от 11 лева по същество. Това е прецедент в българския парламент. Защо тогава този закон ще бъде приет? Никой не го иска и ще мине. Обяснението е, защото народът го иска. Уважаеми колеги, позволете, управляващи, всъщност всички без БСП, защото сте в сговор по този закон, да изразя мнение, че не ви вярвам, че не ви е това мотива. Защото близо 2 милиона също българи искат да им бъдат преизчислени пенсиите. И ние многократно ви го предлагахме и това мнение на този народ, 2 милиона пенсионери, за вас няма значение. Странно е, може би поради отсъствието на господин Цветанов и липса на координация, всички колеги от ГЕРБ днес опровергахте господин Борисов. И изглежда, аз съм единствената, която днес ще го цитирам и подкрепям. Например, задавахте въпроси, абе, кой е казал, че олигарсите ще превземат партията, БСП са фалирали и така нататък. Ми, кой го е казал? Бойко Борисов. Бойко Борисов и аз го подкрепям. Цитирам. Тук, на 6 юни, в парламента той казва: няма да мине много време и партиите ще станат собственост на бизнесмените. Няма да цитирам изказванията на другите лидери, може би само на господин Карадайъ от днес, който каза, че тяхното предложение, ако мога така да го обобща в едно изречение, е надцакване по популизъм. Щом вие искате популизъм и ние популизъм. Уважаеми колеги, събрали сме се тук да градим държава, да поддържаме правов ред, конституционен ред. Какво правим? Надцакваме се по популизъм, признавате, че бизнесът ще превземе партиите и въпреки това ще го направите. Явно не е защото народът го иска, тъй като в други случаи не се съобразявате с народа. Може би е защото умишлено искате да пуснете бизнеса в политическия живот. И тук ще ви изтъкна едно противоречие. На тези, които днес решавате това, а това сте ДПС и ГЕРБ. Патриотите са ви смокиново листо. Само преди 2 месеца обяснявахте на нас и на българския народ, че трябва да се опростят задълженията на мюфтийството и да се спре външното финансиране и да им се даде държавна субсидия, за да няма външно влияние върху религиите в България. С кои аргументи днес отваряте външното финансиране за партиите и няма ли да бъде това влияние на чужди интереси в България през най-високата класа в България, политическата, която взима решенията, която трябва да гарантира суверенитета на държавата? И уважаеми колеги от ГЕРБ, ами не си слушате премиера и това е. Изглежда ние повече го следим какво говори. Твърдите, че е спечелил избори без нито един лев из двата заложени апартамента на Цветанов и Борисов. В същия този ден, в който той каза, ей, сега бизнеса ще превземе партиите, каза следното. За радост, когато бях кандидат и избран за кмет, Ханс Зайдел и Конрад Аденауер спонсорираха кампанията ни. Външни интереси са спонсорирали ГЕРБ, за да стартира политиката. Слава Богу, европейски и легитимни, но я си представете, че не са европейски и легитимни. Защото в този закон, уважаема голяма коалиция от всички партии, освен БСП, не слагате никакви ограничения на бизнеса. Дали да е такъв, който взима обществени поръчки, дали да не дължат данъци на хазната, дали да не са външни интереси, дали да не прокарват някакви други интереси. Няма никакви ограничения. Свободно целият свят може да влиза и да инвестира в българските партии. Тия партии на кого ще бъдат верни? На тези, които ги издържат, за да съществуват и да не умрат, или на избирателите, които са ни изпратили тук? Защо го правите? Пак задавам този въпрос. И смятам, че има една цел. Време. И това е опозицията, и както се очертава вие всички заедно, опозицията се оказва БСП.
Моля, секунди са да довърша. Уважаеми колеги, част съм от този процес вече 3 години. Първо беше моркова. Влезте с нас в управлението, взимете постове и пари, отказахме ви. Заради безпринципната ви политика. Второ беше тоягата. 3 години ни наказвате. Бой, клевети, обиди, включително сегашната ви дъвка за фалита на БСП. И това не успяхте да смачкате опозиция. Тишина, сега колеги. Сте решили финансово наказание, за да унищожите опозицията. Добре, ще се справим, ще оцелеем. Но големия въпрос не е за БСП. Днес БСП е опозиция. Утре ще сте вие. Въпросът е, че пипате устоите на държавността. На правовата държава и на конституцията, на многопартийната система, на откритостта и на работата на партиите в името на народа. С това, което правите, няма да решим най-важния въпрос и най-важната болка. Задкулисието и паралелната държава. Не само, че не го решавате, времето, госпожо, увеличавате Нинова, една минута, с това финансиране, с убийството на опозицията, задкулисие, паралелна държава. Да кажете какво мислите. Благодаря ви. Благодаря ви.